Славянчи. Снимамте за телевизията. За предаването на разглезените деца на планетата. Имаш ли нещо да кажеш? Не. Кой е то, дето пее? И ще кажеш ли на камерата тук количките ти да кажеш всичките ти? Да ми кажеш какви колички имаш? Дето съм ти ги подредил една по една да ги обясниш кои са. Или не щеш? Не искам. Не искаш? А както иди? А трактор, човечето намери ли го? Да. Къде? Ето го. Абе на другия трактор, човечето. Ето на другия. А ти това ли търсиш? Леко. Удари ли те? Кога, внимавай с този трактор, че 1 кг тежи. Не. Айде. Айде, къде е това тържи? Сигурно е под леглото. Да го търсим ли? Фреди Юго. Това е Фреди Меркюри, знаеш ли? Дед пее. Дето пееше оня ден, ти го пусках за Барселона, пееше с Монсерат Кабайе. Луната ли дойде? Да! Луната! А, какво ми донесе? Коя е тая кола? Дай! Салито ли? Да, не. Искаш да я качваме на луната? Да. Еми, малко е височко, бе. Ако трябваше да я качим на луната, дай що там трябва да я кача ли? Да, бе. Абра, кадабра, си салабим. Ап, на луната е вече. Как да даде? Няма я, на луната е. А, фокус мокус ли? Да. Хайде, фокус мокус казвай. Фокус мокус. Не е ли на лампата случайно? А? Я пак фокус мокус. Фокус мокус. А, дойде! Пак искаш? Да. Да изчезне? Трактора. Трактора да изчезне? Да. Аз трябва съм голям фокусник, много е грамаден трактор, не мога да го скрия целият трактор на луната, много е тежък. Ама айде ще опитаме. Кажи фокус, мокус, леле, каква муха грамадна, гледай. Каква грамадна, барбуратус, а, изчезна. Къде? И на луната го качихме. Нали на луната искаше да го качиме, трактора? Да. Да го крия ли пак? Фокус, мокус. А, повече трябва да въртиш фокус мокус, за да дойде от луната, са толкова тежък трактор. Мокус. Фокус мокус? Да. Ама трябва да кажеш фокус мокус тарикатус. Фокус мокус тарикатус. Тарикат. Тарикатус. Фокус мокус. Това муха ли е грамадното там? Леле, каква муха грамадна? Леле. Фокус мокус. А! Съм двам другия трактор. Кое? Другия трактор. И другия трактор да го изчезвам? Да. Не мога толкова лесно аз, да не съм истински фокусник. Да пробвам ли? Да, мам. Може. Добре, чай да спра видеото, а? Ти ходи ли си до луната? Да. Ами трябва да си направим специални костюми. Скафандри. Искаш ли? Да. С каски, с очила, непромокаеми. Къде има муха? Къде има муха? Мухата ли къде? Еми скри се пак, се скри тая муха някъде. Мухата се скри. Фокус, мокус, тарикатус! Изчезна пак трактора. Другия, нали искаш да го сложим на луната? Качи го пак. Идам пак. Да го върнеме. От луната? А, грището дойде. Папо, папо. Не искам, не съм годен. Грозде, ами, до сега ядахме грозде, бе. Вчера пак
някакъв.